И така, здравейте хора! В YouTube имаме около 4-5 нови лайка и това означава, че трябва да добавя още 4-5 сида в градината. Нека да видим колко лайкове сме събрали. Абонирайте се за канала. Чухте го? Абонирайте за канала. Тук имаме 2 лайка. Хора, чуйте. Ако на Гого канала му събере 19 лайка това видео, ще дам ето това от моя гардан, само да го вземем. Чакай, ето вижте го. Имаме събрани 12 лайка, това означава нови 12 сида. Нека да видим. Даниела, на село да покажеш фруита си. Ето това и това. И моя гардан може да го видите, ако Жора направи ревю. И вие ще си изберете каквото искате от моя гардан. Давам ви го. Ето му никнейма, виждате го. Дойков 91 Pro. Но нека да преминаваме към засаждането. Взимаме ето тези пирсит и ги засаждаме на място на крушите. Оп, 1, 2, 3. Нека да отидем на seeds. Взимаме strawberry seeds. Знаете ли какво ще взема carrot seeds? Най-лесно. Тук засадих 3. И хора, Жора като ги сложи. Искам да видите какъв трол съм измислил. Засадихме 9 моркова, само да ги вземем. Добре, 45 милиона сила това. Добре, взехме 12-те моркова и 3-те круши. По-скоро 9-те моркова и 3-те круши. Така, нека Дани да направи фото там, искаше. Елате хора, при моя гардан и вижте ето ме. И вижте какъв трол съм измислил. Жоро, ходи ето на там. Какво стана? Окей.